Скъпа моя бабо Ано, искам да ти изпратя един голям специален поздрав, защото ти не си просто баба, ти си баба Ана безсмъртната. Ти си човекът, който винаги има какво да каже и винаги знае как да ни разсмея. Твоите незабравими думи още кънтят. Те чораф, тук е лимонадичка. Мамо, манца ли? Бай, бабо, пожелавам ти да си жива и здрава, да имаш много сили, много настроение и още дълги години да ни радваш със своите приказки, лафове и уникален характер. Нека всеки ден да ти е весел, масата да е пълна, лимонадичката да е студена, а около теб винаги да има хора, които те обичат и ценят.